Здравейте, приятели! Здравейте, приятели! Днес ще дигаме кит на 500 и ще играя с гаджето си Тони. И аз ще се отворя днес Legendary. Не хъркам. Бро, нападнаха ли та? Да. Не, попаднаха ме, аз смеях. Сева, аз съм заобиколена от 1000 неща. Ти видя ли купче? Да, ама ние ще няма да идем там. Не искам. Аз сега ще убия Лола. Ще е наша. Наша ще. О, ние взехме всичко, както искахме. Бро, все още има 5 тима. Да, но вече виж къде е преднята. Виж гей. Да убия гей. Ще бах ти тъпото. Ти видя ли колко предня имаше? Ние сме Да, пет отбора. буквално вече трябваше да са 2. А имаше 5 отбора и 1000 предни. Да. Can I smell some tuna? О, колко сме сладки. Това е брок. One kiss is all it takes. Ще ме убие. Yes. Минах си квеста си. Yes. О, лимончик. Виж, сега ще влезна в храстите и така. Без никой да ме забележи. Ой! Забеляза. Ой. Инче, що огънчето и остана там, аз скочих. И там нямаше никой. Не, тая е зле. Тая е супер зле. Ой. Инче, що тая и си е доса. Това в живота си няма да го дигна на 500. Не. Спике Инцони. Let's go gambling. Oh, dang it. Сева, стига. Аз съм лудия Едгар. Инчо, много се криеш, това няма да го пускаш. Това ще го пусна. Не, няма да го пуснеш. Не, няма. Уй. Дай топка. Аре, бате. Карах. Вкара ли? Трейн. О май гъднес. Вкара. О, аз съм стар плеер, виж. Ама трябва още една игра. Още Още една игра и ще дигна такова. Ходзон! Дай на майк. Има много як такъв скин. Ама той не е толкова крейзи. Това скин е много грознинче. Как можа да сложиш футбол? Той е много уп. А на всичкото отгоре на скините беше с най-висок ранг. Виж, нито едно. 6-5. Аз я репортвам, че не може да репортвай. Аре, бате. Аз не съм пикнала. Какво? Да. Аз искам animated такъв. I'm going up to... Ти имаш ли го? Кое? Анимирания спайк. Не. Аз вече 4 кила направих. Аз
Аз много го искам анимирания Спайк. Ние победихме! Имам 6 кило, човек. Човек, на мен още една игра и ставам около от 2. Ай, какво ще се пани? Пинче, сериозно. Коло мое, брате. Ти обичаш ли кораби? Че те в момента много те хейтят. Иначе да, аз бих се хейтил. Аре, calm down. Calm down. So on down, so on down. Ти сега ли записваш? Да! Затова ти казах да не шуркаш. Сега се съживих и възкръснах. Като нашият син Исус Христос. I'm just saying I might be Jesus. I might. I'm not saying for sure. I'm just saying it's a possibility. I might be Jesus. О, вжух-вжух. Как се казва този мап? На английски. Кой мап? Вжух-вжух. Да, по-слух. Да. Вжух. Calm down. Ето. Ама, що? Те пият интернет. Ей, победихме. Ти стана ли накрая голд? Да. Да. Аз също малко ще стана 3. Сега имам митик стар друг. Има? Добре. Добре. Пинче. Ой. Аз сега загубих всичките такива. Минус 3 ми дадох. На теб минус 70. Бах ти работата. Повторяч. Какво? Има още един розов Спайк. Гумно. Оп! Давай! Оп! Давай. Оп! Диджей! О, тук Dynamite 100%. Защото съм... Crazy with dynamite. Дам. What's wrong? Трябва малко crazy да покажа. What happened after that? Hey, it's okay. Just let it all out. Скочи се. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy. Това също. Ами... Ей! Че видя ли, аз любих всичките.